Напред, напред, няма... Баланса. Огън. 15. На 15. 15, 5. Да, така се разпред бъде. Малко или големия? Малко, 5, да, давай, айде. Дай първи. Ей, настрани по-силно. Страни по ръбовете по-силно, засилвай ги. Айде, и напред само. Ей, защото като гледам... Аз, отвори. Е, тук средата, дето скарате полата. Спри си по направо. Спри. Тя не връща това толкова много. Давай. Да, няма нужда да я силиш много. Давай. Стига толкова. Остави. Страна ме nema, тя свитка де. Да нема. А?